Раздел геометрия, вектори. Вектора с модул единица се нарича единичен вектор. Векторите, които лежат или са успоредни на една права, се наричат лежащи на прави успоредни на една и съща равнина и се наричат компланарни. Тема първа. За всеки нулев вектор е в сила представянето на този начин, където е единичен вектор, еднопосочен с тази стрелкичка. Нека А е нулев вектор и за всеки колинеарен с него вектор съществува единствено лambda към R е B към лambda A. Определение. Нека са дадени векторите A, B и C, D да построим точката N, така че BM и R да е равно на CD. Тогава векторът AM се нарича сума на векторите или AB и CD. Сума на векторите AB и CD. Нека А е вектор, а лambda е реалното число. Тогава първият лambda вектор е вектор, който има дължина. Успореден е и има посока, която съвпада с посоката при лambda по-голямо от 0 и е противоположна на посоката на А и на посоката при лambda по-голямо от 0 и е противоположна на посоката. Нека са зададени векторите A1 и A2 до AN и числата lambda 1, lambda 2 до lambda 1. Векторът C е равен на lambda 1 A1 плюс lambda 2 A2 до lambda n AN. Се нарича линейна комбинация на векторите A1 и A2 до AN с коефициенти lambda 1, lambda 2 до lambda n. Ортогоналната проекция на точката А върху правата L се нарича точка А1, в която L пресича равнината перпендикулярно на правата точка А1, в която перпендикулярна на правата и минаваща през точката А. Ще проектираме само ортогонално. За краткост ще говорим за проекция в правата. Върху всяка права са възможни две посоки на обхождане. Ако едната от двете посоки върху правата се приеме, че е за положителна, правата се нарича ос. Алгебричната мярка на вектор колинеарен с ос се нарича числото, модулът на което е равен на дължината на вектора, взета с положителен знак, и ако посоката съвпада с посоката на оста и е отрицателен в обратния случай, алгебричната мярка на вектора AB се означава с AB отгоре с чертичка, т.е. AB отгоре с черта плюс е равно на плюс-минус AB. Очевидно AB е равно на минус BA. И нека
е даден, нали, векторът AB с и оста L. Фигура 3, нали, проектиране на орогонално точките А и Б върху оста L и получаване точките А1 и B1. Определение векторът А1 и B1 се нарича векторна или геометрична проекция. Векторът АБ върху оста L и се означава A1, B1 и е равно на MP LAB. Така. Алгебричната проекция на вектора АБ върху оста се нарича алгебрична мярка на вектора и т.е. A1, B1 и се означава по този начин. Алгебричната проекция на вектора е върху оста L и е равна на произведението на дължината на вектора и конуса на елементарния ъгъл между тях, т.е. MP L AB е равно на A1 B1, което е равно на AB косинус от фили нещо, което беше алгебричната проекция на линейната комбинация от векторите върху ос е равна на същата линейна комбинация от проекциите им. Тоест, MP L е скоба лambda 1 A1 плюс лambda 2 AB плюс плюс лambda n AN, нали, вектора AN е равно на L1 MPL A1 плюс лambda MPL A2 вектора плюс lambda 3 MPL A3 и плюс lambda n MPL AN векторът. Следващите две понятия са от изключителна важност за цялата съвременна математика. Векторите A1 и A2 до AN се наричат линейно зависими, ако съществуват такива числа като lambda 1, lambda 2, lambda 3 до lambda n, от които поне едното да е различно от 0, за които да е в сила на равенство. Lambda 1 A1, lambda 2 AB до плюс lambda 3 до lambda n AN, векторът да е равно на 0, на вектора 0. И вектора да е равен на 0. Ако такива числа не съществуват, векторите A1, A2 до AN се наричат линейно независими. Линейната независимост на тези вектори се означава, че равенството е вярно само при lambda 1 е равно на lambda 2 е равно на lambda 3 е равно на lambda n което е равно на 0. Един вектор от линейно зависимите е само ако е нулев вектор. Значи, необходимо е достатъчно условие два вектора да са линейно независими те да бъдат колинеарни. Ако в една равнина са зададени два неколинеарни вектори E1 и E2, то всеки трети вектор от тази равнина може да е единствен начин да се представи като линейна комбинация на тези два вектора. При вектора в пространството са линейно зависимите и само тогава, когато са компланарни, всеки 4 вектора в пространството са линейно зависими. Ако трите вектора не е така,
Вектора E1, E2 и E3 са линейно независими. То всеки вектор в пространството може да се представи по единствен начин като линейна комбинация на тези три вектора. Съгласно с предната теорема за всеки три линейно независими вектора в пространството, E1, E2 и E3 е произволен вектор на А. Съществува представяне на вектора А чрез E1, E2 и E3, а именно векторът А е равен на Хикс вектора E1 плюс Y вектора E2 плюс Z вектора E3, като числата Хикс, Y и Z са еднозначно определени. Тези числа се наричат координати на вектора в базиса E1, E2 и E3. Нека са избрани следните три вектора. Минус E1 и е равно на И, E2 е равно на J и E3 е равно на K, които са три единични вектора, 2 по 2 взаимно перпендикулярни и със общо начало. Точка О, посоката на им е определена така, че да образуват дясна тройка, т.е. ако застанем от посока на К с лице към J и G, то И ще да се намира от дясната ни страна. Така избраните точки и вектори определят Декартова правоъгълна координатна система. По-нататък ще бъде разгледана. И където AX, AY и AZ са координати на А, на вектора, спрямо избрания базис, т.е. алгебричните проекции на вектора върху координатните оси OX, OY и OZ. Дясната страна ще наричаме координатно представяне и е аналитичен израз на вектора. Радиус векторът R е равен на OM. На произволна точка M се определя като вектор, свързващ т.е. M с началото на O на координатната система. И координатите X, Y и Z на радиус вектора OM се наричат координати на точката M. Съответно, абсцисата, ординатата и апликата записваме по този начин. И теорема 9, координатите на линейната комбинация на векторите са равни на същата линейна комбинация от съответните координати на тези вектори. Следствие, за да бъдат два вектора колинеарни, е необходимо и достатъчно техните координати да бъдат пропорционални. Ако А в скоба X1, Y1, Z1 и B в скоба X2, Y2 и Z2 са произволни точки, то векторът има координати AB X2 минус X1, Y2 минус Y1 и Z2 минус Z1, което следва от теорема 9 и равенството AB е равно на OB минус OA. В равнения случай при А в скоби X1, Y1, B X2, Y2 се получава AB в скоби X2 минус X1, Y2 минус Y1. Деление на отсечка в дадено отношение. Дадените точки M1, X1,
Z1 в скоби и M2 скоби X2, Y2, Z2 са спрямо правоъгълната координатна система. Върху правата M1 и M2 да се намери точка M, която е, нали, със съответните си точки, подточки X, Y и Z, която дели отсечката M1 и M2 в отношението на лambda е равно на M1M върху MM2 скоби лambda не е равно на минус 1, реално число. Ако точката M се намира върху точките M1 и M2, тогава колинеарните вектори M1M и MM2 са еднопосочни и лambda е по-голяма от 0. Ламдата е по-голяма от 0. А делението се нарича вътрешно. Ако точката M се намира вън от отсечката M1 и M2, векторите M1, M и MM2 са разнопосочени, ламдата е по-малко от 0, а делението се нарича външно. От условието за точката M следва M1M е равно на ламда MM2, откъдето OM е равно на OM1 вектора плюс ламда OM2 вектора върху 1 плюс ламда. И съгласно теорема 9 се получава 3 скаларни равенства. Хикс е равно на Хикс1 плюс ламда Хикс2 върху 1 плюс ламда. Y е равно пък на Y1 плюс ламда Y2 върху 1 плюс ламда. А пък Z е равно на Z1 плюс ламда Z2 върху 1 плюс ламда. Ако ламда е 1, точката M е среда на отсечката M1, M2, а нейните координати са Хикс е равно на Хикс1 плюс Хикс2 върху 2, Y е равно на Y1 плюс Y2 върху 2 и Z е равно на Z1 плюс Z2 върху 2. Върху правото определено от точките А, минус 1, минус 2 и 0 и Б, скоби 3, 4 минус 2, така. Определение 5. Скаларното произведение на два вектора А и Б се нарича числото А вектор по Б вектор, равно на произведението от дължините на тези вектори и косинуса на най-малкият ъгъл между тях. А по Б вектора е равно на А вектор, Б вектор, косинус, където това е скаларното произведение на нулевия вектор за всеки вектор се приема за равно на 0. И като се вземе под внимание, че MP А вектора на степен B вектор е равно на вектора B, или така може да се запише по този начин и скаларното произведение на два вектора е равно на произведението от дължината на единия и алгебричната проекция на другия вектор в първия. Свойствата на скаларното произведение. Първо, скаларното произведение на векторите е 0. Тогава и само тогава, когато А и Б са перпендикулярни помежду си. Векторите на А и Б са перпендикулярни помежду си. Скаларният квадрат, второ е това. Скаларният квадрат на вектора е равен на квадрата на дължината му.
вектора на квадрат е равен на вектор по вектор и трето в сила е комутативният закон, т.е. вектора А по вектора Б да е равен на вектора Б по вектора А, следователно непосредствено от определението за скаларно произведение. 4 в сила е равенството това, в сила е дистрибутивният закон, който е този, е координатното представяне на скаларното произведение. Нека са дадени векторите А и Б със своите координати спрямо правоъгълната координатна система Охх, Y и Z. Значи вектора А скоби X1, Y1 и Z1, B е векторът X2, Y2 и Z2, или вектора А е X1 и вектора I плюс Y1 J вектора, вектор J плюс Z1 вектора K плюс следващото, което е B вектора е равно на X2 и вектора плюс Y на Y2 J вектора плюс Z2 вектора K. Скаларното произведение на два вектора е равно на сумата от произведенията на съответните им координати. А векторът по B векторът е равно на X1 по X2 плюс Y1 по Y2 плюс Z1 по Z2. Ако А векторът А е равен на вектора Б, то от 6 и 7 следва функцията от вектора А да е равен на корен квадратен от X1 на квадрат плюс Y1 на квадрат плюс Z1 на квадрат. Z1 на квадрат. Необходимо е и достатъчно условие за перпендикулярност на два вектора добива вида X1, XB. X1 по XB плюс Y1 по YB плюс Z1 по ZB равно на 0. Приложението е на скаларното произведение. Първо, разстоянието между две точки, нека да са дадени точките M1 и M2. Разстоянието D между тях е равно на дължината на вектора, съгласно се получава този начин, и ъгъл между два вектора от определението за скаларно произведение следва, че косинусът следва това. Ако векторите са зададени с координатите си, вектора А е X1, Y1 и Z1, а вектора B е X2, Y2, Z2. То от 10-ти пример, от 10-тия пример идва от 10-ти приема вида този вид векторното произведение на два вектора. Векторното произведение на два вектора и вектора А и вектора Б се наричат такъв вектор, който е равен на единия вектор по втория вектор, който първо има дължина равна на функцията от вектора А по функцията от вектора Б по това, където това перпендикулярен е на равнината, определена от векторите, и посоката му е такава. Че тройката вектори А вектор, Б вектор и С вектор е дясна. От функцията се вижда, че дължината на векторното произведение е числено равна на лицето, но успоредната
успоредника, построен върху векторите А и Б. Свойствата на векторното произведение. За векторните произведения на два вектора ги умножаваме е равно на 0. Тогава и само тогава, когато векторите А и Б са колинеарни в частност, нали, за векторното произведение комутативният закон не е в сила, а е в сила е сила антикомутативен закон, който вектора А по вектора Б е равен на минус вектора Б по вектора А. И ако един от трето оттам следва, че ако един от векторите А и Б са умножени с така, в сила е диспозитивният закон и координатното представяне на векторното произведение се представя по този начин и се получава чрез разкриване на скобите и прилагане на антикомутативният закон. По този начин условието за успоредност на векторите А и Б се изразява с равенствата y1 zb и минус y2 z1 и е равно на 0 z1 x2 минус z2 x1 е равно на 0 x1 y2 минус y1 x2, откъдето се получават следните удобни за приложение равенства. x1 върху x2 е равно на y1 върху y2, където е равно на z1 е равно на z1 върху z2. Приложенията на векторното произведение са: първо е на лице на успоредник от определението за векторното произведение. Следва, че лицето на успоредника е построен върху векторите А и Б. По този начин и лицето на триъгълника с върхове, точките М1, МИ, МИ и точката М1 и М2 са представени така и М1 и М3 и лицето това така са определени 7. Нека са дадени на 3 вектора А и Б и С. Умножаваме векторно двата вектора А и Б и получаваме полученият вектор А по Б. Умножаваме скаларно с вектора С и числото А вектор по Б вектор по С се нарича смесено произведение на векторите А, Б и С векторите и се означава по този начин, т.е. А по Б от С е равно на А по Б по С. Геометричен смисъл на смесеното произведение на векторите. Нека векторите А, Б и С са некомпланарни и са с обща приложна точка О. Да построяваме паралелепипеда върху трите вектори и означаваме А вектора по Б вектора е равно на Б вектора и Y вектор е равно на С вектор D вектор. От определението за скаларното произведение се получава това и свойствата на смесеното произведение са едно. При разместване на два множителя, смесеното
произведение променя само знака си. Нали? От А, Б, С става минус Б, А, С. Векторите на рибоскопа. Вънка и минуса. Така. Смесеното произведение се изменя при кръгово, циклично разместване на множителите А, Б и С е равно на BCA, равно на CAB. Смесеното произведение на три вектора трите вектора на три вектора е 0. Тогава и само тогава, когато тези вектори са компланарни. Координатното представяне на смесеното произведение. Нека векторите А и Б и С са зададени с координатите си спрямо правилната координатна система. Система O, X, Y и Z, и тогава става това, което представлява равнините по третия ред на следната детерминанта. Приложението на смесеното произведение. Първо, обемът на паралелепипед. Обемът на паралелепипеда, построен върху трите вектора А вектор, Б вектор и С вектор, е B, е равно на трите вектора А по Б по С. Обемът на тетраедър, тъй като обемът на триъгълната пирамида с ръбове А и Б и С е 6 пъти по-малък от обема на съответния паралелепипед. То ВТ е, ако тетраедърът е зададен с координатите на четирите си върха M1, X1, Y1, Y и Z и е равно на 1 2 4, за обема му се получава това, и